Къде месето? Яна. Вижда телефон. Къде прати? Не, цуниста, като глюците да ви снимате, не че за инат. Не че за инат, памтите са прица, нецо да се понавлям. Ку-ку-ку. От среща моя. А не за да се понавям, не че нигде да идем. Šta se mama smeje? Vjeri bre. Uplašila se. Не. Uplašila se kad se ne smeje. Не. Muja. Muja.